всъщност един път от таймера. 120 кг, 20 и го пускава, варна труда. Съпостави 10 минути, спирам. Много добре. От какво почваш? От какво почваш? Тяга. Като го насиш има 3-2-1 и почваме. Като си готов. От там ли? Срещу прозорците. Добре. Да, добре. От тук ли? Така ще светли прозорци и ти ще си тъмен. Когато си готов? Yeah, I'm going to go to the next one.
Половина време. 5 минути. Минути. Ей, сега 8 минути.
черти хубата. Колко? 8.47. Да, поне мъртва трябва да направиш. 9. Не да ти съм долу. И тук да бата. Като ти го въртиш, бата ти трябва да държи горучка. Не мога да се знася, да мога да го въртиш. Начава да стане маха, разърши. Девет и двадесет. Една може стъй по една минута, ако сука че... Ще подавахте. Айде, колко? 20 секунди остават, давай. 20 секунди, 15. 10. 5. 10 минути. Викна, 10 минути. Ама аз ти броях, 7 секунди беше. Сега да ти изброя колко секунди си пребил. Колко? 7 пребил? Свърших клековите. Свърших, да. Клековите си ги свършил и си тръгнал вече на тази. А предния път...